Здравейте, приятели, роднини, близки и брати и сестри в Господа. Правя това малко видео, за да ви покажа аматьорското студио, което успях да се направя, за да мога да записвам музиката, която Господ ни е дал и която Господ продължава да ни дава. Това видео го правя, за да ви помоля най-вече за вашата подкрепа, като се абонирате за моя YouTube канал. Ще го видите в описанието, с което повечето абонати ми дават достъп да предавам лайв и да показваме служението, което имаме, музиката, която правиме, въобще всичко, което е свързано с нашия живот и с нашата музика. Моля ви, сабскрайбвайте и се абонирайте за моя YouTube канал Стоян Лазаров Житела. Бъдете благословени в мощното име на Исус Христос. Обичам ви!